Уважаеми клиенти, сега ще изтеглиме печелившите от нашата Фейсбук игра. Първо да кажем, че печели дреха номер 2. Повечето от вас са гласували за дреха номер 2. Всички, които са гласували, имената им са тук в тази кошничка и тук моите приятелки ще ми помогнат да изтеглим 5 от вас, които ще спечелят талон за 30% отстъпка, който могат да ползват още тази вечер на нашата предпремиера. Ще ми помогне, ще изтегли едно листче. Първи печеливш е с Фейсбук името Тодор Нина Боеви. Тодор Нина Боеви печелят, може би семейство, печелят талон за 30% отстъпка. Вторият. Вторият печеливш се казва Денка Такива. Тя също печели талон за 30% отстъпка. Третия печеливш се казва Петя Петрова. Четвъртия човек, който ще може да си пазарува с 30% отстъпка още тази вечер, е Надето Фадулева. Надето Фадулева. И остана още един, последния, късметлия. Неговото име е Мариана Коджаманова. Мариана Коджаманова също печели талон за 30% отстъпка. Честито на печелившите и останалите да продължават да играят в нашата игра.